Здравейте, бе, днес ще ви покажа един капан. Да, един капан ще ви покажа. За тези ви са нужни трапа чест, рестон и TNT. И тук ще направя да демонстрирам един капан, ако искате се правете на ваши приятели, така за базик начин. Защитен. Слагате честа, трапа честа и отдолу чупите, слагате рестон и така го правите. Няма са много TNT. Ще ми се прави дупка после. Пак какво направих, не знам. Да. Така, само да ще сложа, да демонстрирам, ако искате, колкото искате. И отваряте честа и гледайте какво става. Това се чупя. Това е капан за Майнкрафт. Ако искате още да правя, трябва да измисля какви. И да, това от мене. Надявам се този капан да ви харесал. И да, довиждане!